Мамо, там ли си? Майка ти, кога се връща? Няма да се връща. Влизаш, закъсняваш, не поздравяваш, не се извиняваш. Какво е това възпитание? И аз това се чуя, бе, госпожа. Аз много го обичам, госпожо. И 9 лайка за 2 часа човек. С най-голямата лига, която се е раждала някога. Майка ти как е? 10 години са блъска там сама. Само и само ти да отидеш да учиш рисуване. Колко струва билета? 2310 лева в едната посока. Понеделник трябва да го платим. Иначе край. Трябва ми пари назаем. Аз нямам. Нещо не може да измислим. Не знам дали можеш да мислиш до толкова. Ще отидеш, дитка. По интуиция го чувствам. Зори, ти стана много хубаво. Ще да си извед на Безори. Не може дъщеря ми да ходи като проститутка по улиците. Ти сега се че имаш дъщеря, така ли? Знаеш какво ще направя сега? Ще ти фръсна една двойка и ще те оставя да повтаряш годината, както на времето направих и с майка. Мамай! Хвърчаш. Ти отиваш във възпитателното училище. Ти нямаш избор в тази ситуация. Ти къде са снимките? Абе, спри да цевриш! Майка ти ще са кортеисти. Само за тебе мисля цяло. Че ти много приличаш на нея. Ма същата си. Кот е писано да стане, ще стане.